А иначе номинираната за служебен премиер Горица Грънчарова-Кожарева продължава срещите за сформирането на новото правителство. Тя ще разговаря с настоящи служебни министри и експерти в различните сфери. През почивните дни Кожарева се срещна с вътрешния министър Калин Стоянов, който изрази мнение, че номинираната за министър-председател е подложена на, цитирам, брутален политически натиск. Стоянов допусна, че няма да запази поста си. Министрите на отбраната и образованието заявиха, че имат готовност да останат в новото правителство. Президентът постави краен срок на госпожа Грънчарова до 19 август да представи своето предложение за министри в нейното служебно правителство. Какво да очакваме от нея в следващите дни? Ще има ли приемственост? Ще останат ли част от министрите от кабинета Главчев или се търсят съвсем нови и различни имена на експерти? В студиото са Ирена Тодорова, политолог, и Яница Петкова, социолог от КАЛА. Здравейте, здравейте и добре дошли. Какво очаквате вие от госпожа Грънчарова? Имаме една среща до момента, както споменах малко по-рано. В събота тя разговаря с господин Стоянов, който заговори за брутален политически натиск. Откъде мислите, че може да идва този натиск? Не мога да кажа, нали, каквото и да направя в момента би било спекулация, но по-скоро ми се струва, че госпожа Кожарева ще действа по протокол. Ще направи срещи с всички настоящи министри. Моята прогноза по-скоро е за смяна на министъра на вътрешните работи, поне всички индикации до момента са в тази посока. И разбира се, трябва да предложи ново име за министър на външните работи. И ако вникне внимателно и в оговорката, която тя направи още при първата си среща с Румен Радев като служебен министър-председател, тя категорично каза, че основната й цел е организирането на честни избори. А къде се организират, от кои министри? Предимно тези на външните работи и на вътрешните работи. Така че ми се струва, че други структурни промени не би трябвало да има. Структурни или личностни? Кадрови. Кадрови имате преди. Тоест, вие очаквате останалите министри, които в момента са в кабинета Главчев, да запазят постовете си, така ли? Вижте, това е нормалната според мен политическа логика. Служебните министри така или иначе нямат за цел да управляват дълго държавата, няма идеология около тях, няма ценности, няма програма. Би следвало да удържат един нормален темп на работа и естествено да избутат държавата следващите 3 месеца. Така че ми се струва, че всяка промяна по-скоро би била зловредна, отколкото да има някакъв, кой знае какъв ефект върху системата. И вие ли очаквате да има само 2 рокади? Колко точно, не мога да съм сигурна, но при всички положения съм съгласна с това, което беше казано. Всъщност, самите въпроси, дебати, проблеми около назначаването или смяната на министри започват да заприличват на проблемите, които има при назначаването на редовно правителство. Почти същите разговори се водят, същите боричкания, някак си започваме да ставаме свидетели. И това не е добра новина, че служебната власт започва да боледува от болестта на така неуспешно сформираната редовна вече толкова време. Наистина служебното правителство би следвало да има роля да организира свободни и честни избори, да осигури по някакъв начин непрекъсваемост на изпълнителната власт и да потуши някакво напрежение, което се е създавало вследствие на криза или невъзможност за управление на редовната власт. Тези 3 неща, което иде от тях, ако не е на лице, то тогава бихме имали проблем. И от тази гледна точка, наистина, когато става ключово кой точно ще е министър за една служебна власт, която така или иначе е временна, това показва някакъв проблем с самото функциониране на този тип власт, което като че ли започваме ние някакси да... Айде не да изчерпваме, но наистина да заразяваме с проблеми, които се характеризират със създаването на редовно правителство в нашата държава. И това е проблем, който трябва да бъде осъзнат. А дали тези боричкания, които споменахте току-що, които не би трябвало да са присъщи за служебната власт, не се дължат именно на факта, че много от предишните служебни правителства, които видяхме да управляват, реално излязоха от формалните си функции просто да организират честно провеждане на изборите и провеждаха политики, правеха назначения, сменяха областни управители и така нататък?
Слабостта на политическия ни елит и кризата, в която се намираме, безспорно създава изкушение през служебната власт, защото твърде дълго време българската държава се управлява от служебни кабинети. Разбира се, че това, което видяхме от страна на досегашния служебен министър-председател господин Главчев, изключително много тревожеше, защото издаваше сигнали постоянно, че процесът на неговите действия е свръхполитизиран. Отвъд служебните му правомощия. Но пак казвам, ситуацията, в която ние се намираме вече толкова много време, безспорно изкушава тези, които оглавяват ключовите министерства и съответно изпълнителната власт, вероятно да пристъпват онова, което по Конституция им вменено. И на фона на всичко това, което казвате, как ще коментирате и протеста днес, който се готви от Министерството на вътрешните работи в 12 часа срещу Народното събрание? Професионалното ръководство, професионалистите в МВР се чувстват засегнати от това, че всъщност тяхната работа се политизира. Да, така както е обявен, протеста всъщност не е за оставане или не оставане на даден министър. А дали има такъв втори план? Е въпрос. Вижте, ако има такъв втори план, то именно протеста да не се използва МВР с политически цели би бил по някакъв начин опорочение. И друг път сме виждали как самите служители на министерство застават за текущия служебен министър. Въпросът е, че това наистина е служебна власт. Няма как да се очаква от тези хора човекът в рамките на тази власт да изпълнява някакви дългосрочни задължения. Той би могъл да бъде излучен от редовна власт. За целта такава трябва все пак да се сформира. От тази гледна точка неговата позиция сама по себе си в момента е временна и не следва, макар че сме наистина в такава ситуация, в която служебната власт е принудена да изпълнява задължения на редовната, тъй като няма да работят институции, администрация, ако това не се случи. Позицията, която взема господин Калин Стоянов в момента, е служебна и трябва да прекара държавата ни през така една временна ситуация на липса на редовно правителство. Оттам нататък протести за употреба, на която и да институция, естествено, би следвало да са очаквани и да се подкрепят, ако има такива, но позицията на този човек като служебен министър да бъде защитавана толкова дълго време, по-скоро създава наистина някакво съмнение за друг нюанс. И според вас ли има такова съмнение? Знаете ли, ние натоварихме политическия наратив с едни претенции като думи, честност, доброта, лошо, морал, почтенност, които според мен до голяма степен нямат нужда да бъдат вкарвани в политическия ни език. Сега и с колегата говорим за честни избори. Служебната власт има за цел да организира честни избори. Само, че това дали са честни изборите или не, също е и въпрос на усещане от гледна точка на обществото. Каквото и да направи една служебна власт. Докато политическите лидери не престанат да се замерят с компромати, не престанат да твърдят, че изборите са купени, който и министър на вътрешните работи да бъде сложен, обществото няма да заживее с усещането, че неговия вот не е подменен. Така че ние имаме един огромен проблем, който първо е свързан с говоренето на политиците и чак след това с контрола, който би следвало да осъществява дали служебната или редовната власт. Споменахте говоренето на политиците. Видяхме през изминалата седмица сериозно изостряне на тона, включително обвинения в задкулисни срещи, в интриги, в опити за влияние. А в този тон ли очаквате да продължи и предизборната кампания, която предстои? Ще се задълбочават ли разделителните линии между партиите или все пак ще се опитат да намерят и допирните точки? Не тези, които твърдят, че се обединяват около определени принципи и политики. Ами, то няма на къде да се задълбочават. Смятам аз, те до такава степен се задълбочиха разделителните линии между различните партии, че влязоха в самите партии и разделиха някои от тях. От тази гледна точка смятам, че след като беше пробвано 1, 2, 3 пъти такъв тип говорене, такава кампания и тя води до все по-лош и по-лош резултат от гледна точка на избирателна активност, то логиката показва този път да се опита да се проведат някакви наистина разговори, според мен лично най-добре предварителни, преди резултатите от изборите, да се дадат заявки, кой с кого би могъл да разговаря.
логиката отново казва, всеки би трябвало да може с всеки, без това непременно да значи власт, става дума за разговор. Не съм сигурна, че това не е много пожелателно мислене от моя страна или пък твърде наивно, но при всички положения, след като няколко пъти не преработи обратното, негативното с разделението, то принудени наистина от това, че са достигнали до стената вече, няма накъде да ходят, би трябвало да бъдат проведени някакви разговори, а пък някои от партиите наистина до такава степен така навлязоха в тези конфликти, че възможно някаква имплозия да се случи и в тях. Това от една страна, но от друга страна, както виждаме, отново проблемът с личността. Всяка седмица горе-долу е различна. Разделителната линия или конкретният човек, който по някакъв начин предизвика конфликт. А сега, докато се състави служебно правителство, следващите 10 дни сигурно ще говорим за министър на вътрешните работи, за министър на външните работи също. Но все и нова някаква разделителна линия. Въпросът е принципните въпроси. Къде там са им разделителните линии и има ли наистина такива? И ако има, нека се организират и формират около тях, а не толкова около личности и конкретни постове. Вие какво ще кажете, госпожо Тодорова, за тона на кампанията, която предстои? Да продължи, разбира се, и в контекста на това, което каза колегата. Безспорно в политиката и позиционирането политическото винаги върви около някаква персонификация и имена, които отъждествяват един или друг проблем. Изглежда, че тази кампания ще е натоварена с наратив, който е антипеевски. Всички политически партии по един или друг начин започнаха вече подобен сюжет. Да се максимално разделят от някаква близост или въобще отношение към Пеевски. Така че, вероятно, ние ще чуем подобен разговор. На мен ми се струва, че вече е дошло времето за по-спокойна кампания. Ние видяхме и в този парламент, дори около третия мандат, че голяма част от партиите в парламента дори твърдяха, че нямат принципни различия. Така че, щом нямат толкова съществени политически различия, би трябвало ние все пак да чуем и какви са политиките, които предлагат и около какво се обединяват. Така или иначе, на мен ми се струва, че това ще бъдат последните избори в близко време предсрочни и трябва да се тутакси да се направи коалиция. Мисля, че политическите партии го осъзнават и поради тази причина по-скоро презюмирам една по-спокойна предизборна кампания. Тоест, вие все пак очаквате 51-я парламент да излучи мнозинство, което да успее да излучи редовно правителство? Ние нямаме вече верен ход. Вероятно, един такъв кабинет ще се завърти около ГЕРБ, като най-вероятно първа политическа сила. Комбинациите биха могли да бъдат различни. Виждаме, че се загрява по терена с някаква риторика между ГЕРБ, Възраждане, защо не има такъв народ от една страна. От друга страна, такава формула би могла да бъде около ГЕРБ, ППДБ и ДПС на Доган. Но всичко това зависи от следващите месеци. Но ми се струва, че ще бъде съставен кабинет. И вие ли очаквате да имаме кабинет след изборите на 20 октомври? Според мен, част от тези разговори, които се водеха в края на това народно събрание, т.е. в края на опитите на това народно събрание да излучи власт, може би бяха наистина някакво начало за това, или начало, или да знам, предвестник на възможността да се състави нова власт в 51-то народно събрание. Наистина, въпреки персонификацията, обидите, по някакъв начин очернянето на личности, демонизирането на дадени хора, опити за разговори бяха проведени, заявки за такива бяха отправени. На част от тези заявки наистина може да гледаме като старт на предизборна кампания, но част от тези заявки все пак говорят и за това, че е осъзната някаква идея, че наистина няма как да се случи с един участник, няма как да има мнозинство с един участник в така създавата се политическа ситуация и коалиция трябва да има. Добре, благодаря ви за този анализ в студиото на Двоя ден. Сега се разделяме за кратко, за да